На едно видео. Здравейте хора, днес реагираме на едно видео. От Clash of Clans. Пущай! Пущай! Пущаме. Аре, пущай. There were once two warring clans, the Barbarian Party and the Immortals. Only barbarians. Гледайте как замахва то. They had one last hope. Я вижте кой иде. Бати Коли. They showed it was once from pups were born. Аре, Ексбола. Past lava. Това си ти, Йоле. Бегай, Afraid. Криса. Wait, hang on. The pup heard a voice. Урек Драко камък. То ще подели се, ама репортата на каквото. Не, това. Чакай, той сега ще свърши. Това сега побеждава всички. Аз съм много готин, нали? Нали? Готи си, дръжкия! This has been А виждаш ли какво прави това? Мага. Ето сега, ето го почва интересното. Да. А не, сега това е с... Виждаш ли? Пиза горо! Ти чай! Иска да си вземе паричката, ма не мога. Аре, бой пека! Иска да удари пеперуната. Точно го разрути то. О, идва мага. Гледайте. Гледайте какво става. Гледайте му косата. Как се побира в тази качулка? Гледайте. Изведнъж буф! Като балон. You got this. Като нея балоните. You're a fireball throwing wizard. You're a hero. And you look great. Войната е. Бум! Гледайте сега, гледайте. World with fireballs and explosions. One man finds the time to keep his Гледайте, domain гледайте. in pristine condition, even without proper grooming equipment. Хора, за него те се събият. Some say he's incredibly handsome. Others say he's the most handsome. Everyone says he's the wizard. Има един зад нас, който не искам да го показвам. Има и още един. Ние сме тук 4. Но за един той не говори. Ето сега се види. О, това боли. Не са ядосми. Няма за кога се ядосми. Теги гадаличката. We're gonna need more barbarians. Аре, сега. Barbarians. Barbarians. Аре, върчи, гадино. Върчи. Аре, и свърча. Това е бомбата. Това се сбухна. Don't touch that, Larry. Larry, don't touch that. Бой. Гледай, той се крие, защото е най-малкият. What'd I just say, Larry? We're gonna need more Boom. barbarians. Ма застрахуваш от скелети. Учи свиня долу. Поздрав за вас, хора, които гледат YouTube. Как звучи това пресеката? Некъв на 50 години. Верно. Ей, супа му се видя. Ух! Ай! Ох! О, гледай сега. Хедшот! Аре, първия баровец иде! А така, пичаго! Да, ес! Както барбарианците казаха, ес, така дайте и на клипа.
тумбите сега ще дойдат. Едни тумби, едни голями тумби. Дайте пет на приятелите. Няма па да се видиш, бе. Ух, аре тумбите! Поне да им беше върнал ръчичката. А той ги изпусна. Dancing time. Бум. Файербол! Магия. Нави зайчето, его е зайчето. Какво посочи зайчето? Къде да пръсне посочи? Файербол! Не, пак то. Сега не става. Хокрайдер. I think that's an air attack. Те плити дънчето. That's a beautiful balloon parade. Искам аз да се видя. I like balloons. Ама нема лайк. Той харесва балоните, ние харесваме вас и вие харесвате нас. Вие харесвате клипа. И ние харесваме вас. Звучиш като преграхнала гарга. Not so real. А така. Капете се убавата. И мисля, че това ще е за клипа. Завършихме с хубава музичка. Я да видим колко остава. Нататък не е интересно. Да, сега тук това не е интересно, така че може да спираме клипа. И Добре, хора, това клипче беше дайте супер лайк. яко. И се Много абонирайте. яко, Не е много яко, много смешно. и смешно. И Чао! довиждане.